Той е спрял. Не. Извинете за малкото закъснение. Аз по закъснение, отнемане на времето. Да, не знам какво още да кажа. Освен наслаждайте се на клипчето. Аз мога да кажа. Напишете в коментарите да играем на Майнкрафт. Не. Или на Агая. Тая игра вече не му я погледна. Коя бе? Майнкрафт. Що? Толкова детинска. Не, базикам се. Мога я погледна само с Hexit мод или Tekit. Що не си ги свалиш? Защото никой не иска ми прати на тъпа програма. Аз бих искала да ти я прата, ама не мога, за съжаление. Ах. Мръсник. Любо ми я беше пратил много отдавна и аз съм я Ама ти свалил. преферил ли си в папките, бе? Не. Логично. Да, аз направо на... Дам да си я свалям още в скайп. Стинове на 5-7. М1 Супер 90. Не знам още какво кажа. Не знам, просто не знам какво кажа. Ще ми прощавате, ама... Аз имам. Добре, не знам, ама още ми е странно. Това клипче с Бобито Про Геймър, дед бихте тоя. На Дракенсанг. Как беше оня? Бярах. И то как си изтрещя направо. Ти имаш къзъска. Или ти го каза. Аз имам къзъска такова логика. Аз па имам Про Геймърска. Ми даде точно. Ако е Про Геймър на Дракенсанг, ти казвам просто... Про Геймър е някой по-силен или силен колкото Lord of Demons, Lord of Beton, sorry. Lord of Beton? Да, същото. Lord of Beton. Сега ще бъде голям трол. Да ми спре клипчето и ние още половин час да говориме. Да, издавам. То моя ще спре се пак. Да. Ама, ако забравя си гледам FPS-то, ще спре. Помежду другото вече очаквайте по-дълги клипове, мисля. Мисля следващото ми клипче да е поне половин час. Добре, are you Fucking killing me. Виж как че откраднал думата, бе. Не, брато. То оставаш и да не познаеш какво ще каже. То ти трябва да си бахте големи идиот, за да... Ако ти кажа are you fucking... да не познаеш какво е, човек. Спомняш ли си онова дете, дед го барана за главата и после половин час ти свалеше ръката на нафта. Да, човек. Тога не се е къпал това, бе, брато. Да, не казваме нищо, само малко. Само малко. И за човек, представи си, оня да ме гледа. Да ни гледа. Тебе да те гледа по-скоро. Той няма интернет. Да, бе, човек. Той, знаеш, какво е забавлението на този сигурно? Остави детето. Беше само мазал до уши с шоколад. Аз да го ставам, а ти? Аз нападам по-лекичко. Ти нападаш направо... Добре, то е. Полекичко, Коко. Полекичко. Така се прави. Неговото забавление да седи и да гледа тоалетната чиния. Не, неговото забавление е много по-забавно от това. Неговото забавление, разбираш ли? Неговото забавление
като седне на дюше, където са го краднали от кофата за буклук, Айде, стига, гадно е са. сяда на него Айде, стига да е. и гледа кофата за буклук. Стига е. Гадно е. Нали каза Леки? Казах ти, гадно е. Ма нали каза Леки? Гадно е, тихо са. Ма нали каза Лекичко? Абе, гадно е. Кой си хилиш? Смешно ми. Значи, след малко ще покажа куба ми. Вземи си помери фокусът между другото. 14 фпс на червено. Железно. Бати, железното е, че. Еми да. Ти какво искаш? Толкова железно фокуса няма никъде. Да, ами... Ето, чакай, Bulgarian Killers беше. Ти как си ходиш в плана? Ами лесно, натискаш пи и си готов. Ето това е. Тук. Ето, тук е патута. Оправихме тревата. Още ни дадат с човека за помощ. Да. Не бе... Почна ми на къс ветров. Абе... Добре. Спря. Снимане е всичко възможно да бъде. Всичко, като ти казвам. Бяхме поне 3-4 човека. За това. За тоя клуб. Да го направим за един ден. Го направихме. Але... Толкова много ми спикае. Але, ми спи клипа. Мързи ме. След малко, когато спре клипа. Лата логиката. След малко, когато спре. Какво да кажа? Сега. Когато не е спря клипа. Много логика търсиш. Не, какво направих бе аз? Както госпожата по-английски вика. Не търсете логика, деца. Не я търсете. Не бе, не по-английски го каза това. Та по литература. Да. Беше нещо не става. Знаеш какво ми стана интересно? О, Че Бог още когато не беше създал по това, нали Бог уж създавал света. Когато още не го беше създал, е казал на сатаната, сатаната или една дума мъжа на госпожите. Извинявам, ако някоя госпожа го гледа. едва ли. Да. Нали, Чакай. Това госпожа е толкова умна. Госпожата по география, дете е постоянно в YouTube, едва ли ще намери канала път за другите. добре, се тая. И, нали, казал на сатаната да му даде пясък ли, какво беше? Пяна. Да, пяна от морето. И какво е това море, като не е създал още земята? Бе? Да, или да кажем на това, нали, Стига е, това е клипче, ние какво говорим за учене? Това е сатаната клипче. пък, сатаната пък къде е бил, това ми е било чудното. Нали, Бог не бил създал нищо, Тихо са. Това е клипче на игра, не на учене. Не сме в уча се. Най-тъпия сайт на света. Това клипче продължава много време според. Опа! Какво беше това? Добре, се тая. Май синак. Май синак. Браво. Компот ли ти отворя? Да? Добре, Ама искам да дойдеш у нас да ми отвориш компот. много искаш. Не, чай, това не беше правилно това. Ето, тук. Ще ти пусна шутинг стар. Ще ми пуснеш ти.
Айде, бе!